Русия призова Турция да напусне Сирия и да остави на президента Башара Сад да си върне териториите след изтеглянето на американските войски от арабската държава, информират Associated Press и Daily Mail. Министерството на външните работи на Русия обяви, че очаква територията да бъде предадена на сирийската армия след решението на президента на САЩ Доналд Тръмп да изтегли войските от арабската държава. Анкара обяви, че работи с Вашингтон за координиране изтеглянето на американските сили, но Решена да прочисти град Манбич в Северна Сирия от подкрепяните от САЩ кюрдски сили. Снимки показват турски бойни машини и войници на границата с Сирия. Говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова подчерта, че териториите в източна Сирия трябва да бъдат предадени на сирийското правителство в съответствие с международното право. Тя поясни, че Москва няма подробности за планираното изтегляне на САЩ от Сирия, но добави, че това ще помогне за мирното уреждане на конфликта, ако се изпълни.